Където и да съм, в града или на път, трябва продуктите на Алкемиста са винаги с мен. Компактни, стилни и супер ефективни. Този дезодорант от Фине е свежа с движение. Комбинация от бергамот, кедър и лек намек за канела. Естествен, дискретен и дълготраен. Instant Color от Оливън е цветна грижа за устни и бузи. Хидратира и озарява. Без нужда от огледало и без усилия. Истинска нотка, красота от движение. А ако кожата ти има нужда от моментално събуждане, то Мистер Numbly е твой продукт. Успокоява, хидратира и озарява. Ръцете ми заслужават Stockholm Rose. Крем, който не само хидратира, но и ухая божествено. Роза, мускус и кашмир. Instant Lip Balm подхранва, добавя цвят и естествено увеличава обема на устните. Като грижа и цвят в едно движение. А парфюмът Гозо е моята капсула с аромат. Флорален, пикантен, мускусен. И в точния размер за всяко едно пътуване. Миниатюрни, но могъщи. Откри своите любимци в Алкемиста.